Ah, Orva. Реших пак днеска лова с по-медиум такъма, просто защото има много закачки долу и искам да имам по-голям контрол над рибата. Излизат и едри парчета и тези тонаките, като ги видях вчера, направо сърцето ми, ето, откачи се, направо сърцето ми спре. Имам голямото желание да извадя нещо по-голямо. Днеска е последният ден от екскурзията ми. За съжаление се успах. Ама... нищо де. Брутална каване. Не, заби се в скалите, заби се баш в скалите. Оп, ето, извади го в скалите. Хубава риба. Това най-вероятно е перка, много натиснат веднъж. Да, голяма перка, хора. А, не е перка това. Това е нещо друго. Айде, нова риба, нов вид риба, някакъв вид групер, то бая блак. Проверих, това е групер, така че ще го пусна. Стават много големи тия риби и просто няма смисъл да се взима толкова дребно. Това е около 200 грама, а мога да стане поне 2-30 кила. Айде, изчезвай и отплава директно и да пораснеш голям. Здравейте, приятели! Аз съм Ите Снейко. Добре дошли в новото видео. Здравейте пак отново от слънчева Гърция. Това е ден 5. Последният ми ден от почивката ми тук. За съжаление, вчера не се получи много добър риболов. Времето въобще не беше с нас. Валя много дъжд, разразиха се брутални бури. Даже пуснаха и предупреждение по телефоните. Е така, както си стоя, не правя нищо, изведнъж телефона и почва да говори на английски. То всъщност се оказа, че реално има предупреждение за бури, много лошо време. За съжаление не успях да стана рано, сутрешният заход отдавна е минал. Чух се по-рано с Стоян, който е на няколко километра от нас отседнал в едно градче след Кавала. И той ми каза, че успял да хване няколко калите на сутрешния заход и изпуснал голям лавраг. При мен нещата не стоят така, откакто дойдох вече съм тук може би 20-ти на минути. Хванах един групер. Много малък. Пуснах го, разбира се, тези риби стават големи и не трябва да се взимат. Направи ми впечатление, че вчера тук нямаше от гадните риби с острите зъби, с малките усти, които изяждат силиконите, но пък днес ги има. И какво става? Общо взето изядоха ми някакво силикона, стравта свалят супер бързо и труден е рибола, не се получава много добре. Хванах нещо. Интересно, какво е това? Бори се много странно. Ребята, на 20 грама джиг похващаме.
Това е някаква синегрида, мисля, че. Да, синегридка. Его. Има и зъби доста в устата. Така, приятели, малък апдейт. Дремнах няколко часа на обяд и сега пак дойдох на същото място, на скалите, където нашият домакин, хазяинът гръкът, ми показа. Какво се случва до момента? Имаме една хваната малка синегрида, е такава, на джиг 20 грама. Колкото, буквално рибата беше колкото джига. На два, на три пъти вече ми следват риби до мен, някакви гърбави са такива, като не ме чупват докато приджигвам или джига или силикона, а само го следват. Защото вече като доближа тук близо до брега скалите, започвам да въртя равна проводка, бърза, и тогава виждам рибите как ходят по силикона. Големи са, смисъл, не са много малки, не са и много големи, риби по между 200 и 500 грама. Обаче не го атакува, само ходи до него и вече ме вижда тук, като стане супер плиткото, супер прозрачното, де. Виждаме и обръща на обратно. Минах на стръв, ще пробвам да хвана някоя мирна риба и ще гледам за заход на риби. От време на време ще смеявам на джигове и така. Оп, ето, този път го хвана. Гледаме какво е. Добре тръска. Малък спарос. Много малък. Ето го рибето. Хайде да го пуснем, много е малък. Хоп. Ето ви монтажа, който съм направил. Чебурашка и на 20 на сантиметра съм си вързал куката десетка. Това е, нищо сложно. Я видим сега да ще хванаме нещо. Гляваме какво е това. Това се бори по-добре. Оп, ето един по-голем спарус. Това е трапезен. Ето, ей, пак се откачи. Много се откачат тия риби. Твърди си мустите и не мога да се забие. Оп, това вече го хванах. Това е по-добро. Това е бая добро. Опа! Ето ги тия рибки, дето преяжат силиконите с малките усти. Много жизнени и много борбени. Супер е! Така, приятели, часът в момента е 6:30. От тук натам вече няма се лигава с мирните риби. Хванах още някакво спароси на червите на Пепи Лаков, както и на тея, които са сухите черви. Но от тук натам вече започна да търса само хищник. Дойдоха и компания, начинаещи риболовци и професионални гмуркачи. И сега се надяваме да хванем вечерния заход и да има активност. Айде! Давай върти, мотай, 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 мотай! Мотай риба е това, мотай! Стегни си аванса, стегни си аванса! Мотай! Мотай, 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 това е голямо нещо! Мотай, мотай, закачи нещо много голямо! Мотай, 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 мотай! Мотай, дигай нагоре! Мотай, дигай нагоре, че такова! Нагоре вълиста, нагоре не се да мотай! А, така, така, давай, давай. Нагоре, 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 бъдите, да не се набил камъните. Брутално, бъд. Ще ми затегнеш това. Чакай. Дигни, дигни е така, е така нагоре, бъд. То се е набило в камъните са. Дигни, май това ми пара ръката, бъд. Ма как те зима, бъд, е?
Нема, е така, виж, като ти набие, е така нагоре. Ти я държиш, да, е така, и тя се нашиво камерите. Това е ще много хирето. Да, бе, да. Да. Това лошото е, че може... Помня, аванс е стегнат на смърт, аз едва му го оттегам. Брутална риба. Нема, тук има много гаден прах и се набие и край. Е, приятели, видяхте. Започнаха големите риби да кълват. И то на най-начинаещия му кълвна. За съжаление се наби в камерите и са... Почакай малко, мога да си излезен сама, ако не се откачила. Аз така ония ден извадих един костур голем. Ето, дами и господа. Значи котката лови тук трофейки. Тунаките му запалиха аванса. А аз лова... Бабалюги. Колко джига е. Ужас. Шампион, който изпусна голямата риба. Обаче тениската е много така хубава. Да, абсолютно. Какво беше чувство да закачиш нещо огромно на морето? Благо. Ма, избега. Е, избега нищо, айде. Фърляй пак, в тебе е късмета днеска. Не знам какво е това, синегрида. Бате, как плавна тази риба, се едно беше 200 кила, аз ти казвам. Айде още една синегридка на джик. О, борбени риби. Направо взима въдицата, е така, бам. Все едно беше 200 кила. Няма проблем. Приятели, нещо няма никаква вечерна активност. Не е това, на което се надявахме. Реално стана 8 часа. Предполагам, че до 9 може да се активизират някакви пасажи. Но имаме по-важна задача. И тя е подобаващо да закриеме тази хубава почивка от 5 дни. А именно да ходим на кръчма. Отиваме на кръчма. Ако не се видиме пак, това е края на гръцкото приключение. А ако утре не ме мързи да стана рано, може да пробвам един последен сутрешен заход, преди да си тръгнем. Красотата точно на развиделяване. Хайде ги почваме. Финално. Финално. Часът е точно 6:10 сутринта. Днес е последният ми ден от почивката ми тук. По-скоро последната ми сутрин, защото в 10 часа се тръгваме. Затова сега ще направя един кратък риболов за около 2 часа и половина, 3. И ще си ходя. Станал съм рано. Спал съм преди това, свеж съм, готов съм за сутрешните калванета. Дано да ги има. Приятели, тук е страшна красота. Под мен виждам някои риби, сега дойдоха. И са някакви странни такива... Не знам какво точно трябва да е това. Ето една тръгна по джига. Не, нямат интерес към джига. Сега имах едно калване при малко, като метнах напреде. Добре, стрес е. Но като цяло не виждам някакъв заход на риби, така да играят отгоре или да гонят, да скачат. Щеше ми се някакви лефер. Ама или лавраг. Обаче само и времето не е много подходящо за тия риби точно. Кокалите, не знам. Тук е... Баш в този залив има пясъчна ивица, затова застанах тук, че ми е буквално под квартирата. Обаче е града, за момента няма. Айди, слънцето изгря. Ако има някаква активност, сега ще... Ето го и слънцето, приятели. Изгрява. О, дано водата да заври от риба. Да на изпроводяк. Да направя един хубав риболов. Дай Боже. Оп, ето. Значи, точно при изгряването на слънцето, малките пасажи рибки
излезнаха, тук се виждат. Сега... Да, излязах изпод скалите. Добре, по тази лойка сега трябва да започват да влизат хищниците, да ги гонят, да ги ядат. И тогава примамки, които имитират рибки, било то джигове, пилкери, силикони някакви, би трябвало да имат успех. Приятели, измина точно един час. За сега сутрешна активност буквално няма. Нито има някакви удари отгоре да се виждат, някакви риби да гонят. Наблюдавам няколко пасажа, които излезнаха изпод скалите с много малки рибки. Нищо не ги гони, батко. Стоят си им благо таблаго. Голяма риба. Опа, охо. Опа, тропа, Америка, Европа. Голяма риба, точно до мен. Подивяла риба. Не знам каква е тази риба, ама е много блага. Ще я проверя после. Но е хищник определено. Еми, това беше, приятели. Вече часът е наближава 9. Нямаше активност, но не съжалявам, че станах. Да, получи се някакъв много къс риболов, но поне беше интересно. Надявам се тази кратка поредица от риболов на Гърция да ви е харесала. На мен много ми се понрави. Това беше първият ми риболов тук и със сигурност ще се върна пак. Очаквайте съвсем скоро нови риболовни приключения. Аз бях Митес Нейко, благодаря ви много, че изгледахте този клип и до скоро виждане!